Денис! Не по топката, Денис! И да, или пас, или... Тони, добре си така, Тони, слави, стой, слави, стой, Тони, добре си, Тони, слави. Добре. Да, Тони, бе, Тони, бе, стига на пункт, бе, преде, бе. Дела, бе, купно, бе, Тони. Добре, по-бързо, слави, по-бързо. Ти бе, сте една посока, там. Нехам ти да... Ама, не ми дърпайте тук това. Отзад имайте свободни. Беше бе, да, що... Днес! Днес ти си ти, Денис! Браво, слава, бе! Ай, стига къде на пилот, бе, човек! Добре! Пас, кава, напред, бе! Денис,
Валео, идвай насам, насам, айде насам. Отвори бедаче, давай моя. Давай бедаче, бе. Дясно, Тони, Тони, кой е Тони? По-бързо излишно докосване. Денис отваряй, Терзо, айде, Терзо. Давай, Денис, бе. Денис, бе, момче. Тони, гърба ти. Дай, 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 добре, Марка, дай, Марка. Пас. Ей, той път мина. Дигни я. Коко, Коко, Габиров, отива на лава, Габиров, Габиров! Добре, Кава. Това не по себе. Сега имитира, ей. Дай, Ваня. Добре, не там, не там. Сам. Сам! Добре! Айди, е! Ей, че се гипсират! Айде, бе, Денис! Ей, Крис, внимай! Стой, Сави! Стой, бе! Денис, не бе, Денис! Ти си тука сега! Ти си, айде! Айде! Събри, Тони, събри! Гледа пред бе! Сам, дясно, дясно! Сам вака, сам си... Айди би! Айди! Голям гипс, това до вратата, като стигнете голям гипс. Нали? Место да е наш... Денис, навътре, Денис, стигаме марширува. Терзо, айде, Терзо! Добре. Браво. Поне имаш удар. Ай, Коко, взимаш. Тони, аре бе, Тони, Тони бе. Пораничко. Аре, бедач. Крис, отопай, Крис, бедач. Отопай, Крис, така. Колко е потребна, Крис? 19. Сам, сам си. Дай, Тони, Тони, Тони. Варо, варо, варо. Айди, де! Сам! Колко ти да пред? Задача, помагай, Тони да пред, Тони! Денис. Гледа напред, Терзо, лапо по парто, пас напред, напред. Денис, аре, Денис, аре, бе, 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 б
Браво, Сави, Сави! Браво, бе! Браво, Сави! Браво, Сави! Браво! Пазете той единия, бе! Да няма удар! Иля, Иля, знаеш халф, не мислиш матка! Не мислиш матка от този ден! Добре! Тръгва, бе! Тръгва, бе! Айди, Кала! Ей, Ля! Терзуре! Терзуре! Късно е вече! Да. Тони е на гърба, но Тони, айде, Тони! Ей, Ля! Ля, ляво гърба ти, Ля! Гърба е, Ля! Добре, Крис! Ей, Ля, Ля, Ля! Ей, Ля! Ляво, ляво, ляво! Супер! Айде, ляво! Айде! Ей! Внимай, Крис! Е, колко гамино! Сигурай, Крис! Добре, пас! Ай, стъпи, стъпи! Браво, е, Слави! Не напред. Тони! Колко имаш, Тони? Тони! Илия, бе, не ти е там позицията, бе. Беда, че фаре.
Браво! Добре. Играй! Дай тезо! Крис! Илья! Играеш петачи вътре, бе! Тук на който петаш? Няма значение, сега мача гледаме. Кой падна, бе? Кво стана? Кой това? Ники ли това? А как падна? Ми май го изджаскаха. Пас, и отиваме напред. Ей, тързваме. Не. Цони, ето го тързваме. Тоше вътре, тоше! Тони не бе, Тони бе! Тонка, не си ти бе, мото уче! Айде, ля! Сам! Има Крис, Крис има е там, ще е пас! Колко камеро! Сам! Айде, къде отиваш пак, бе, уче, бе? Тоше не бе, тоше! Фесна вътре, навътре, тоше! Тоше! Е, този! Остъпай, остъпай, ще бъде, бе! Не! Ля! Ей, ля! Тързо! Ако не ще изглежда? Тълка, пробвай да се
Ей, ай стига на тая мрежа висяхте. Чухте ли? Стани от мрежата, бе. Дай няма да излене, пи, братара. Добре, взимаш си я. Взимаш я. Сумори. Не, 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 Иване, не там, Иване! Ей, Иване! Сам! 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 Сам си! Обурдо! Тоше навътре, тоше, дай кава, ай дай кава! Тойка е, това го е страх то, страх го е! Не е завърши я! Добре! Тоше не е там, Тоше! Гърба ти! Дай-ка! Ай, ля! Бане, не! Тоше! Тони, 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 отстъпи, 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 отстъпи! Поемия, поемия! Поемия! Поемия, ей! Сам! Его ли е, ля! Сам! Идва! Е, задържа го свирите! Сяда! Кога свирите е адекватни? Добре, ля! Крис, не бе, Крис! Крис, не бе, Крис! Не бе, Крис! Той да го спъна, ама се задържа. Ево бедачи, бе! Бедачи, кой е бедачи? Кокото, кокото, кокото! Може да се върни към топ човек, добре! Е, може ли не на мрежата, ва помолих, бе? Дай, стоп, стоп, стоп! Вземай! Вставай! Ритнаха. Е, няма, наритаха. Наритаха го, тренер! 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 Еми, наритаха го. Как и Калуяни? А? Или какво? Ама добре ли? Да, добре.
Ай само и ви да не ми мърдате мрежда, че ми бутате телефон. Какво беше? Стицка и зъби, мачка и зъби. Тошко идва! Дай, Илия! Тошко е за тебе! Е, пусът! Той е покрива, е! Добре, добре, ти ще засадете! Ти пълно покрива! Как да видиш? Тренера ни вика! Аре, калаве! Калаве, бе, калаве! Ни погледе, бе! Хване, али, хване! О, браво! Слушай, слушай! Абе, говорят си, бе. Тоше, Тоше, а току и след удара. Само живе напред. Не влезе ли, бе? Браво, Коко! Удачев! Удачев! Убери, бе! Ай! Браво, Наташ! Пак си да... Значи има там. Ние сме играли така на фалта. Тони! Тони навътре, бе, Тони, навътре, бе, не навънка, бе. Наляво, бе, Тони! Тони наляво! Пута с мрежата! Тони, отстъпвай! Сам! Пас! Браво! Точно иди долу от линията! Отивай! Отивай не спирай, така! Е, ръцете, бе! Добре. Тони, прибирай, Тони! Тони, прибирай, Тони! Браво, Ники! Смаш! Това е! Е, лошо! Отстъпай, отстъпай! Отстъпай, Габиро, ще идем наляво, Габиро! Наляво, Габиро! Тони, внимай! Лоше, помагай на Тони! Лоше! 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 Око, отстъпай! Бързо! Може назад, на вас! Дама! Браво! Дай Ники, дай Ники! Тоше, Тоше! Айде да бъдете днес! Вас зясто, Тошко! Тошко! За какво е дай? Добре! Браво! Давай! Браво! Ги топката, да, той не се спада в кръка. Какалто е! Браво! Какалто е! Те учето си казват... Голям си! Голям! Децата си казват ъглов! Ари, играй, играй! Той ще е навътре! Той ще е! Той ще е навътре! Разбити ти деца, бе! Той ще е! Навътре! Ваня, не си там! Точно!